Диагностицирало ли ви е медицинско лице с диагноза мистерия? Чакали ли сте над година и половина, за да може да отидете на един елементарен преглед при зъболекар? Също така били ли сте над 2 години с бактерия в носа, както и лекували ли са ви здрав нерв с антидепресанти? Ако живеете в България, това със сигурност е невъзможно, но понеже аз живея в Финландия, това е съвсем нормално. Здравейте, приятели! Аз съм Емко и с днешното видео задавам нова поредица какъв е живота в чужбина и то по-точно в Финландия. През последните 5 години аз живея тук и съм натрупал доста опит и заради това искам да споделя с вас защо ние чужденците много често казваме в България е много по-добре и да ви опровергая, че живота в чужбина не е това, за което си мислите. В днешното видео ще разгледаме здравната система в Финландия, как работи и какъв опит съм имал аз през последните години. Но преди да започне това видео, абонирайте се за канала ми и то с камбанката, за да не пропуснете нито едно, както по този начин много помагате и за развитието на канала ми. Моят опит с финландската здравна система започна през 2020 година. В септември месец аз установих, че имам шум в лявото ухо, но реших първо да се обърна към фармацевт в аптеката, преди да отида на лекар. Фармацевта ми изписа едно лекарство и ни капки, които да си капя в ухото. Капех ги в рамките на около 1 месец, но за голямо съжаление нищо не помогна и тогава вече реших да потърся специалист. На 12.11.2020 година аз позвънявам до здравния център, за да споделя, че имам шум в лявото ухо, както и че искам да посетя лекар. Тук сигурно ще се питате защо звъня на здравния център, а не на личния си лекар. В Финландия лични лекари няма от много дълго време. В миналото е имало, но вече не. Има общопрактикуващи лекари, най-различни, но до там не можеш свободно да стигнеш, както е в България. На 29 януари 2021 година вече имам записан час и посещавам здравния център. Мислих си, че ще имам записан час за УНГ, но се оказа, че имам за общопрактикуващ лекар, който практикува в няколко сфери. И той ми прегледа ухото с тези лупички, където са със светлинките и ми каза, че имам перфорирано тъпънче. Тогава ми преписа антибиотик, който го пиех 10 на дена, но ми каза, че трябва да направя аудиограма. И така той ми записа час за аудиограма и през април месец, същата година, 3 месеца по-късно, аз отивам на изследване за слуха. Направиха ми изследването, установиха, че освен шума, аз имам и загуба на слуха. След това отивам при специалист УНГ, който ме преглежда под микроскоп и ми каза, ти нямаш перфорирано тъпънче. Нищо не се вижда, всичко е перфектно. Трябва да ти направим ядрено-магнитен резонанс на главата. И аз се съгласих, разбира се, първоначално бях леко шокиран, защото досега никога не ми бяха правили ядрено-магнитен резонанс и веднага го свързах с някакво лошо заболяване. След ядрено-магнитния резонанс, лекарят ми звънна след няколко дни по телефона, за да ми постави диагноза. Той ми каза, не мога да кажа от какво е, имам среща другата седмица с някакъв професор и ще се допита и до него. И след още няколко дни изчакване, отново ми позвъня и тогава ми съобщи новината, че ме диагностицират с диагноза мистерия, че не могат да определят от какво е, че всичко е окей на ядрено-магнитния резонанс, както и на всички изследвания. В крайна сметка не можем нищо да направим. Елате през 2025 година отново на преглед. Де-факто 4 години аз трябва да чакам, за да мога отново да посетя УНГ в Финландия.
Разбира се, бях изключително шокиран от тази диагноза и заради това лека по лека аз се ориентирах и започнах да търся лечение в България. Но за голямо съжаление в България наистина ме диагностицираха с правилната диагноза и тя е: във времето съм имал възпален нерв. И понеже дълги години не е лекуван, този нерв се е влошил и няма как, за съжаление, в ден днешен да се оправи. Така че ще си бъда с 30% загуба на слуха, както и с постоянния шум в ухото. И след това си мислех дали да си търся правата или не, защото с две думи това е изключително елементарно и с правилните лекарства в правилното време този шум в ухото и загубата можеха да се предотвратят. Но за голямо съжаление, вече след толкова много години нищо не може да се направи. Знаете, че в края на 2019 и началото на 2020 година започна голямата епидемия от коронавирус. Тогава в Финландия много трудно можеше да отидеш на лекар, с две думи, освен ако не си пред умиране. Постоянно аз съм си правил тести за коронавирус, за най-малкото нещо, при пътувания и така нататък, защото аз нямах възможността да се вакцинирам веднага, ами чак след около година след като пуснаха ваксините. Защото първи с приоритет бяха възрастните хора. И понеже толкова много тестове са ми правили, след около година и нещо аз установявам, че постоянно имам сухи секрети в носа, както и носа ми е запушен. Реших да звънна до здравния център да съобщя за проблема. Те ми казаха: това е съвсем обичайно. Купи си от аптеката каничка за промиване на нос и се промивай с топла вода с морска сол. Разбира се, аз започнах така да правя по 2-3 пъти на ден, но де-факто нищо не ставаше. Реших пак да позвъня до здравния център, но просто тогава беше напълно невъзможно. И след около 7-8 месеца, когато се върнах отново в България, реших да посетя УНГ специалист. Веднага когато ми погледна носа, ми каза: това със сигурност е бактерия, но трябва да ти вземем носен секрет. Така след 3 дена чакане излязоха резултатите, оказа се, че е с бактерия и какво да стане? Изписаха ми антибиотик, с който да си мажа носа отвътре и буквално за 10 дни се оправих. Но лекарят беше изключително шокиран. Как може да не са ме пратили на изследване за взимане на проба на носен секрет, при наличието, че това е много често срещано при хората. Имаш сух секрет, продължително, ами значи това е бактерия. Много просто е. И ето, че отново благодарение на български лекар аз успях да си оправя и носа. В края на 2022 година лека по лека, постепенно аз започвам да изпитвам една много странна пареща болка по десния крак от външната страна. Мен беше пределно ясно, че това ще е нещо свързано с някой нерв. Дали ще бъде възпален или прещипан. И заради това януари месец, когато си бях в България, веднага реших да посетя невролог. Реших изобщо да си спестя лекарите в Финландия. Невролога ми каза, че според него това е някакъв възпален нерв, но няма как без да ми направи ядрено-магнитен резонанс. За съжаление, аз не разполагах с това време в България и заради това казах: добре, ще направя ядрено-магнитния резонанс тогава в Финландия. Но тя ми преписа през това време да пия много слаби антидепресанти, защото, за съжаление, възпален нерв се е било лекувало с антидепресант. Аз си нямах и на идея, но поне бяха някакви слаби и нямаха някакви странични ефекти. След като се прибрах в Финландия, веднага звъннах на здравния център, съобщих за проблема. Също така казах, че съм бил посещавал специалист в България и че ми е бил предписал да отида на ядрено-магнитен резонанс. Но тук в Финландия така лесно нещата не стават. Първо трябваше да посетя физиотерапевт. Прегледа при физиотерапевта беше изключително рутинен, съвсем нормален, да те видят как вървиш, как клякаш, как стигаш кръка, както и опипваха областта около болката.
Предписаха ми да правя в рамките на един месец различни упражнения в къщи. И аз, разбира се, всяка сутрин започнах да го правя това. През този един месец на 2 пъти от клиниката ми звъннаха да ме питат как вървят нещата. При първото позвъняване им казах, че нещата са доста по-добре, но за съжаление при второто им позвъняване не можех да кажа същото и казах, че болката е много голяма. Странно беше, че тази болка се появяваше само когато стоя малко повече време в изправена позиция, а болката не беше постоянна. И след това те ми дават час за след около 2 месеца да отида вече при специалист-невролог. На 21.07.2023 година вече отивам при специалист в Финландия. Отново същите неща преглежда, както и физиотерапевта, как клякам, как ставам, как ходя и така нататък. И ми казаха, че преди да направим ядрено-магнитен резонанс, те искат да направим рентгенова снимка, защото евентуално може да не се наложи да се стигне до ЯМР. И така аз отивам на рентгенова снимка, оказва се, че на нея нищо не се вижда. Аз тогава съобщавам на лекарката, че наистина нямам възможното време да чакам дълго време час за ядрено-магнитния резонанс, защото след около месец и половина ми предстоеше 3-месечното пътуване до Канарските острови. За голямо щастие, лекарката направи всичко възможно само за след 2 седмици да ми бъде часът. Но преди това тя ми преписа нов вид лекарства, които да пия, но за съжаление аз се чувствах много зле от тях и ги спрях само на 3-я ден. И след ядрено-магнитния резонанс аз изчаках няколко дни и ми звънна лекарката. Тогава ми каза, че няма абсолютно нищо, всичко е чисто, няма никакви възпаления, няма прищипани нерви, няма туморни образования, всичко е добре. Трябва да си почивам повечко и ще се отмине от само себе си. Така че с 2 думи, отново диагноза, мистерия, не може да кажем от какво е. И сега започвате ли да мислите, че медицината в България не е чак толкова лоша, колкото си мислим? Аз преди да се преместя в Финландия също си мислех, че здравната система ни е много зле, но просто Финландия опроверга това мое мислене. Сега ще ви дам един чист пример за едно съвсем нормално заболяване, вирус, инфекция, която имах и как не ми дадоха никакви лекарства. През март тази година аз имах много силни болки в гърлото, кашлица и температура. Този вирус е добре познат и в България, защото и там върлуваше. Естествено, за температура взех си лекарство, което имам от България. За болката в гърлото взех си спрей с лидокаин от аптеката, но за кашлицата ми отказаха да ми дадат лекарство. Питах защо. Защото когато е отхрачваща кашлица, ние нямаме лекарства за нея. Трябва да пиете повечко чайчета и да си почивате. А ако имате много секрет, който не може да изкарате, ето тук продаваме буквално празни пластмасови шишета, където имаше като една сламка и да дишаш в него. 18 евро, ако искаш. Аз просто изгледах странно и си казах, наистина ли? И така, де-факто аз нямам лекарство за кашлица, температурата мина, гърлото мина, но кашлицата си остана. Викам, ще отида във втора аптека. В втората аптека тотално ми отказаха. Казаха ми само, ако отново имаш температура или някакви болки в гърлото, използвай борана. Това е тяхното лекарство, като ибупрофена в България. Но тук го преписват за всичко. Болка в гърлото, за бобол, възпален нерв и температура, просто и какво ли не. Значи, когато отидеш на лекар или в аптеката ти казват борана, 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 борана. Аз дори се изнервих и питах аптекарката, добре, извинявам се, да не би в Финландия всички лекари и фармацевти да имате договор с борана, че само това лекарство давате на хората. Така че трябваше да мине доста време, доста пиене на чайчета, за да мога да си оправя кашлицата. И така,
цял месец аз бях с кашлица, но ако си бях в България, буквално само за няколко дни с някой сироп, аз щях да се оправя много по-бързо. И последният пример, който ще дам от моя опит с здравната система в Финландия, е свързано с зъболекар. Миналата година, де-факто 2024 година, в средата на март звънях до здравния център, за да си запиша час за преглед на зъбите при зъболекар. Те ми казаха, че за съжаление опашката е много дълга, не мога да кажа от сега кога ще имам записан час, но ще получа SMS. Този SMS го получих ноември месец 2024 година и на него пишеше, че записаният ми час за зъболекар е за 9 май 2025 година. Това означава, че аз почти година и половина чакам, за да отида на един обикновен преглед при зъболекар. А в България звъниш по телефона и буквално можеш да получиш час дори и за същия ден. Това е моя опит, приятели, от здравната система в Финландия. Сега искам да дам и още два примера, които аз не съм участвал, но мои близки приятели са били. Защото бих казал дори, че те са много по-шокиращи от тези, които аз съм имал. Първата е, един приятел се разболява от бронхит пневмония. Той тогава решава директно да посети частна клиника, при която само прегледа се плаща около 200-250 евро. Направили са му рентгенова снимка, както са му взели и някакви кръвни изследвания. Тогава лекаря казал, според мен е бронхит пневмония, но не съм много сигурен, но ви изписвам антибиотик за това и ела след един месец да направим повторна рентгенова снимка на белите дробове. И така човека си купува този антибиотик, но за него нищо не е предписано за високата температура, която му беше около 40-41 градуса. Благодарение на това, че аз от България всичко си купувам, имах хексалгин, че по този начин успя той да си смъкне температурата, след като му дадох от моите лекарства. Така че можете ли да си представите, снимка на белите дробове има и на човека му се казва, евентуално имаш, не му се изписва нищо за температурата, както естествено за кашлицата, няма смисъл да говорим. Нищо не му приписаха. А другият пример е от един друг приятел, в който не искам да навлизам в подробности, защото не съм сигурен дали за него ще бъде окей, но само ще кажа, че той има доброкачествени туморни образования на бъбреците и по този начин той не може да уринира нормално. И получава час за операция за след близо 2 години. Защото опашката е много дълга, а операция на бъбреците, този тип операции се е било правило само в една болница в Финландия. Вие можете ли да си представите, макар и да е доброкачествен тумора, как може ти най-малко година и половина да чакаш, за да отидеш на операция? И сега вече със сигурност се чудите, добре де, как може една от най-добрите развити страни в цял свят да има такава ужасна здравна система? Ами, мога да ви кажа, че не винаги е било така. Просто през последните 10-15 години нещата много са се променили тук. Тук в Финландия са подготвили десетки години нов тип здравна система по нов начин да работи, за да бъде по-лесно както за пациентите, така и за лекарите. През 2019 година постепенно започнаха да я пускат в експлоатация новата здравна система, но тогава се установи, че по този начин не може да се работи и че абсолютно всичко е грешно. Тогава даже правителството си подава оставката. Другия проблем е, че в Финландия населението е застаряващо, а също така младите хора предпочитат да работят или в частните клиники, или дори в чужбина, защото в държавните болници заплащането изобщо не е добро. Наистина може примерно заплатата да им е примерно 7-8 хиляди евро, но в Финландия, когато платиш данъците на тези пари, ти остават много по-малко, защото в Финландия данъка
стига до 50%. Но за данъците ще говорим в някой от следващите видеа. И третата причина, поради която здравеопазването е лошо, е, че Финландия беше с най-високия външен дълг от целия Европейски съюз. И новото правителство реши колкото се може по-бързо да върне този заем. Но в крайна сметка ние хората започнахме да страдаме от това. Започнаха увеличаване на данъците, намаляване на помощите на хората и много, просто абсолютно всяка една сфера се промени и разбира се засегна и здравеопазването. По този начин дори много болници започнаха да затварят, защото няма финансиране, няма лекари. Както и са отрязали здравната каса от бюджета за следващите 4 години. Надявам се, приятели, това видео да ви е било интересно и полезно и с него да съм ви бил помогнал да започнете да мислите по един по-различен начин за българските лекари и българската здравна система. Защото и аз, преди да се преместя в чужбина, си мислех, че всичко е много зле, но в крайна сметка се оказа, че България е къде по-добре от едни от най-развитите страни в цял свят. Обичам ви, приятели, и ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала ми с камбанката, за да не пропуснете нито едно. Както по този начин помагате и за развитието на канала ми, може да ме последвате и в социалните мрежи Facebook, Instagram и TikTok. Както и следващата седмица очаквайте втората част от новата поредица "Какъв е живота в чужбина". Обичам ви и до скоро!